гости на нашето тържество. Многопрофилна болница за активно лечение в Самоков бе отбелязан празникът Бабин ден, или още наричан Денят на родилната помощ. Церемонията започна с приветствени слова и ритуал по измиване на ръцете на лекарите, акушерките и медицинските сътрудници от акушеро-гинекологичното отделение в болницата. Ритуалът по измиване на ръцете бе извършен от жена, която през изминалата година е станала майка и е родила в отделението. Тя благодари на лекарите за всеотдайната помощ, като им посипа вода и им подари по една кърпа и сапун. Поздрав към събралите се лекари отправи началникът на родилното отделение доктор Пламен Спасов. Искам да благодаря за всеотдайността на моите колеги, лекари, акушерки, санитарки, за техния денонощен труд, отдаденост на професията, която се е превърнала в тяхно призвание. Да благодаря и на ръководството на болницата и на общината за това, че правят всичко възможно нашето отделение да бъде добре снабдено с всичко. По случай деня на родилната помощ лекарите получиха и подаръци. Те бяха поздравени от общинското ръководство, като от името на кмета на община Самоков бе връчен поздравителен адрес и букет с цветя на управителя на болницата доктор Красимира Ковачка и на доктор Пламен Спасов. По време на церемонията доктор Ковачка отбеляза, че родените бебета през изминалата година са 192, като момичетата са повече от момчетата. От лечебното заведение си пожелаха тази година да се родят повече деца, здраве, както и професионални успехи.